Представям ви касов апарат LK852 по производство на Оргатехника Силистра. Машината е произведена през 1994 година. Сега ще ви покажа някои от опциите, които разполагат този касов апарат. Първата опция е въвеждане на най-различни суми. Те са произволни, могат да бъдат многоцифрени, могат да бъдат каквито суми пожелаете. С тези 7 клавиша се въвеждат сумите в отделни регистри. След като бъдат въведени необходимите суми, за виждане на точната крайна сума се натиска бутона STL. В случая сумата е 899,46 лева. Така, след тази сума има вариант да се добавят още други суми. Както и количества. Например, 3 кг 770 грама. Примерно по 3,60 лева, да речем, изчислява сумата директно. Сметката приключва, като се натиска бутона STL. Така, от тази сума може да се натисне тотал и да приключи сметката, а може да се набере сумата, която е дал клиента. В случая, да речем, 1000 лева. При всяко натискане на тотал, като приключи сметката, чекмеджето, сейфовото чекмедже с парите се отваря. Ако, разбира се, е било затворено преди това. Така, друга опция на машината е повторение на введената сума. В случая 4,50. С бутона плю може да бъде повторена многократно. Натиска се пак така бутон тотал, бутон на междинна сума, извинявам се, и излиза крайната сума. Въвеждаме 50 лева дадени от клиент и изчислява автоматично рестото. Машинката е в перфектно визуално и техническо състояние и ще бъде съхранена както трябва. Благодаря за вниманието.